Не започва, продължава, както ви казах, с темата за убийството на Андрей Луканов. Една шумна мистерия с 17-годишна история. Кой уби бившия премиер Андрей Луканов? Следва едно ексклюзивно, би го нарекал, интервю с човек, който написа книга с името "Аз убих Луканов". В студиото на деня започва сочения за физически убиец на бившия премиер Андрей Луканов, последствие оправдан, Александър Русов. Добро утро. Добро утро. Защо "Аз убих Луканов"? Това признание ли е години по-късно? Не, разбира се, че не. Ние сме толкова години борихме се за оправдателни присъди, защото всички знаем, че невиновни сме. И как аз мога да правя само признание? Тази дума на книгата "Аз убих Луканов", всъщност това не моите думи. Това е думи на Олег Янев. На следовател по дело. Да, водещия следовател по дело. И когато ще четете книгата, ще разберете за какво става дума. Книга написах да обясня на хората, да дам своята гледна точка по делото, да разкажа всичко това, което ние сме преживяхме, борбата, която се траеше толкова години. И описвам относително подробностно. Ти твърдиш, че не си убиец на Луканов? Разбира се, че не. А кой е тогава убиец? Разбираш, не мога да кажа кой е убиец, но аз мога да мисля, мога да размишлявам, мога да предполагам кой може да бъде. И разбираш... Но защо точно теб избраха разследващите в лицето на Ботьо Ботев, който разследва случая, Олег Янев, следовател по делото? Защо точно ти? Аз описвам това в книгата и давам обяснението, предположенията своите, защо и точно аз бях избран. И... Какви са те? Ще ви кажа така. Тази книга се деля на две части. Един документален разказ, другата част на книгата е художествен роман. И в този художествен роман при мен има един художествен герой, който се казва Ботьо Ботев. И той при мен е помагач на убийството. Разбираш, аз не мога да претендирам, че истински Ботьо Ботев е помагач в убийството и че те организираха убийството и убиха Луканов, защото не съм бил свидетел за това нещо. Нямам абсолютно никакви доказателства и не мога да правя клевета Затова използваш художествените и лжесвидетелства. Но аз имам право да мисля и да предполагам. Само че художественият поглед не отмества ли истината в друга посока? Каква истина? Каква истина? Каква истина отместваме в другата посока? Има ли истина тук изобщо, когато хората бяха откарани в къщата на ужасите и на тях чупиха пръстите? Каква може да бъде истина? Когато на човек това правят, всеки човек ще признае и не признае. Виж, аз искам всеки път да кажа разграничение. Имам разграничение в самопризнание, има разграничение в лже самопризнание. Когато човека карат, той да говори това, което те искат. Както те направиха сценарий. Такива неща само случат в киното, разбираш ли? Тебе как са те насилвали? Имаше твърдение, че по-скоро психически, ако не се лъжа. Да, при мен аз не попаднал в къща на ужасите, също като Ангел Василев не попаднал в къща на ужасите. Ангел Василев, да припомня зрителите, друг от подсъдимите оправдан също. Да, който беше набеден като поръчител. А за мен, например, мога да мисля и да предполагам, че за мен е помагач в убийството Ботьо Ботев. Аз мога да мисля това, но аз не мога да кажа, че това е така точно. Можеш ли да обясниш защо според теб се преобърна делото от първа на втора инстанция на 360 градуса? Първо имахте доживотна присъда, след това ви оправдаха, Върховния касационен съд потвърди оправдателната присъда. Затова ти си на свобода в момента. Първото искам да кажа, че това е Божия намеса беше, защото Господ вижда своите хора и Той дава милост, оправдание, смисъл такъв, изваждането невиновни хора на свобода. Друга намеса, освен Божията, която да преобърне делото. Всички бяха изненадани, помниш? Вероятно да, и вие. разбира се. И аз това наричам Божията победа. Друг начин не намервам. Защото, разбираш, бях в затвора, молихме се, за мен молиха
доста християните в България, много църкви, евангелските молиха се за мен и ми разказваха. Искаш да кажеш, че излизането ти от затвора е благодарение на Господ. Разбира се. Гледай, това е политическо убийство. Това не просто, че убиха някакъв човек. Това е политическо убийство. И да излезеш на свобода в обвинение за политическото убийство, не някакъв министър-председател и още една видна личност. То е невъзможно, разбираш. Възможно ли тази вяра в Господа е прикриване на гузна съвест? Не. Разбира се, че не. Ти извършил ли си някакво криминално деяние? Отричаш убийство на Луканов. Знам, че в Русе си задържан преди години, също преди този случай. То разбираш, ако погледнем на нещата, всеки човек може би има в своя живот някакви определени грехове. В Русе това, че аз бях задържан, аз описвам също в своята книга, че бяхме попаднали под полицейски произвол, бяхме ограбени от полицаите, бяхме изхвърлени в Румъния. Ти смяташ ли, че хората, които сега те гледат, вероятно семейството на Луканов те гледа, ще ти повярва, че не си ти убиец? Разбираш, аз убеден, че те знае, че аз не убиец. Аз убеден в това. Но те, може би, няма да признаят това нещо. Аз убеден, че те не вярват, те знаят, че аз не убиец. Откъде си убеден в това? Но те в своето сърце могат да държат тази версия, да казват убийците, нека да бъдат съдени, нека да умрат или нещо в тази посока, разбираш ли? Ти какво искаш да им кажеш? Искам да кажа, че времето минава и толкова бързо тича, че ние сме всички остаряваме. Предлагам всеки да намери Исус Христос, да се покае и да се спаси. Може би за теб това изглежда... Тя вярата едва ли е достатъчно те търсят истината за убийството години наред, 17 години. Не е лошо да търсиш истина, разбираш ли? По-добре би Ботев би търсил истината, която е Исус Христос, разбираш? Защото този човек в такава степен компрометирана личност, като Росен Петров започнал да го защитава и да вика: ти знаеш колко той е разкрил убийства, ти знаеш, ти искаш на този... Чакай бе, ти знаеш какъв той човек. По делото знаеш колко бяха извършени неща. Никой не отрича обаче, че наистина Ботю Ботев е топ полицай. Човек до ден днешен не иска да признае, че ме отличах от Украина, разбираш ли? Че бяхме заедно в кораба, играем в шах, разговаряхме. И той ми казваше: ти не виновен, бе, но това вече няма никакво отношение. Ти, ако си тук, значи си виновен, разбираш ли? И този човек не може да признае до ден днешен как Ленева прибиваха, разбираш ли? Той вика, до него дори с пръстни. При човека ръцете бяха раздробени. Аз търся отговор на въпроса защо един човек, който е бил дълги години в затвора заради този случай, след това е оправдан, сяда да пише книга и се връща обратно в България. Защото аз знам, че не съм виновен. Искам да представя това, което аз преживях, това да не се случи другия път, може би с другите хора. Може би ще арестуват 50 годишни хора някои, когато мине отново време. Не се ли оправдаваш с тази книга? Не чистиш ли съвестта си? Аз не чистя. Аз пиша истина. И художествен роман пресъздавам убийството. Разбираш, аз склонен да вярвам, не да вярвам, а да мисля, че убиец, че помагаш на убийство Ботю Ботев. Мога да кажа също, като той казва. Той беше един роб, един паш, на един влиятелен човек. И разбираш, но това моето само думите, които нямат никаква, как да ти кажа, няма доказателства. И по тази причина аз не мога да го обвинявам. Говориш за вяра, говориш за Господ, но усещам някаква омраза към Ботю Ботев. Ти не прекъснеш споменаш това име. Когато на Росен Петров казах за Ботю Ботев и давал тази композиция, че ще го взема в Украина и ще му купя апартамент, аз искал с това да подчертая, че към този човек нямам омраза. Но искам да ти кажа, когато започнам всичко да преживявам, всичко споменам, което беше, при всеки човек има в сърцето някакво копчето, което му напоминава какъвто човек. И
по тази причина аз го винаги призовавам да се покая. Благодарим ти за това интервю. Гледната точка на Александър Русов, дълги години сочен за физически убиец на Луканов, оправдан, в крайна сметка върнал се в България с книгата "Аз убих Луканов".